Хора, трябва да решим кой учител ще каним на бала. То няма много какво решаваме, смисъл такъв. Класната ще е със сигурност. Кво? Тая? Не. Тя не иска да ми извини отсъствието, звъни на майка през 2 дена и иска да му остави на изпит. Какво ми говориш класната? Дай да поканим тази по рисуване, тя е супер яката. Добре. Който е за класната да дигне ръка. Фаре, какво само мълчите? Дайте малко по-сериозно. Тони ти за кой си? Да, мисля, че класната е направила доста за нас. Хубаво класната. Добре. А как ще я каним? Аз викам да е нещо супер оригинално. Знаете ли какво? Може на една огромна извинителна бележка да напишем нещо супер яко, като госпожо, елате с нас на бала. Да. И димки. Трябват ни димки. До сега никой не го е правил. Цялото училище така ще не се възхищава. Може, знаете ли какво? Да се качим на покрива. И да викнем гайдари. Мислили ли сте с коя песен да я поканим поне? Нещо по-така класно. Как коя? Един неразделен клас. Много ясно. По принцип, може нещо и на Тони Стораро да е.